За съжаление, този път, за пореден път се доказа, че в кръвта на обвиняемият има наличие на алкохол, 1,73 промила на алкохол, както и присъствие на кокаин. Всички сме свидетели на войната по пътя и много често, за съжаление, се оказва, че причината за настъпването на тежкият пътен инцидент е това, че водачът си позволява да управлява моторното превозно средство след употреба на алкохол и наркотични вещества. В случая от изследването, което беше направено в Военно-медицинска академия, категорично се установи, че обвиняемият Любенов е управлявал моторното превозно средство след употреба на алкохол и наркотично вещество. Както споменах, алкохолът е 1,73 промила, а в кръвта му е открито и наличие на наркотично вещество кокаин. Още преди 2 години главният прокурор отправи експертни предложения за изменение и допълнение в наказателния кодекс по отношение на частта за престъпленията по транспорта. Част от експертните предложения са по-високи наказания и отнемане на моторното превозно средство, ако е собственост на дееца, когато той си е позволил да управлява автомобила си в пияно състояние или след употреба на наркотични вещества. За съжаление, ние сме и водещи в черната класация по пътен травматизъм. Главният прокурор утвърди и методически указания в няколко насоки с цел по-ефективно разследване на така наречените същински престъпления. Колегите от Софийска градска прокуратура извършват активни действия по разследването и ще се съобразят и с методическите указания на главния прокурор да изследват всички обстоятелства относно установяването на евентуален умисъл при дееца. Много трудно е един прокурор да обясни защо е повдигнато обвинение по непредпазливост, когато по делото категорично са събрани доказателства, че водачът е употребил алкохол, че е приел няколко вида наркотични вещества и че не се е съобразил с скоростта за определеният участък, какъвто е случаят с вашия колега Милен Светков, за който беше повдигнато обвинение за евентуален умисъл. Тук в конкретният случай с Любенов е преценка на наблюдаващия прокурор, но съм убедена, че ще бъдат изследвани всички обстоятелства. Госпожо Поговорител, скоро сте шофирани, изобщо какви експертизи още се начат? По досъдебното производство е назначена и автотехническа експертиза, която да установи скоростта на автомобила, но все още същата не е изготвена. Госпожо Поговорител, тъй като лицето не е помогнало, предвижда ли се обвинение по член 140 на български език за това, че не е оказал помощ? И също, доколкото си спомням от основното образование, кокаинът е кристален алкаид, което означава, че се разгражда изключително бързо в организма. Имате ли данни, споменахте думата експертиза, а не експертно заключение? Да, по делото е назначена. Имате ли данни, кога е бил прият този кристален алкаид? Да, ще обясня. По принцип в българското законодателство има, как да го нарека, един недостатък, тъй като ние като прокурори и разследващи органи нямаме възможност принудително да изземваме кръв и урина за изследването на алкохол или наркотични вещества. Това следва да се случи едва след разрешение на съответният съдия. В конкретният случай за обвиняемият Любенов, доколкото на мен ми е известно, той е отказал да даде тест на Дрегер, но след това се е съгласил и в болничното заведение, за щастие, дал кръв и кръвта е взета непосредствено след настъпването на тежкият инцидент. Не, в експертизата има ли данни кога е употребен кокаинът, тъй като отново повтарям, това е кристален алкаид, той се разгражда бързо? Аз не мога да коментирам изцяло експертизата, не съм запозната с нейните детайли. Това, което е установено... Кой е правил преди 4 часа? В момента се разпитват свидетели и се установява какво е правил преди това, по време на поведението му, по време на ПТП-то. Предвижда ли се обвинение по член 325 алинея 2 по повод репликата му? Какво ви показва тия французи? На преценка на наблюдаващия прокурор. Това е изключително жалко. Няма значение какви са гражданите. За съжаление, по нашите пътища загиват както български, така и чужди граждани.
и ние сме тези, които сме длъжни и трябва да направим всичко възможно час по-скоро, за да преустановим тази война по пътищата. Колеги, благодаря ви. Само последен въпрос, да, слушаме по този казус, тъй като дали имате информация за така наречения полицейски чадървизиран случая с Семерджев в този казус, дали има подобно нещо? И един втори въпрос, дали в автомобила са открити някакви материали, тип големи суми пари, наркотици? Не ми е известно в автомобила да са открити големи суми пари или някакви наркотични вещества. Ето това е повод да се направи примерно допълнителен оглед на автомобила, за да може да се установи по-подробно какво е намерено вътре в него. А за втория ви въпрос? Полицейски чадър към шофьора, дали е оказано? Към момента не е установено такова нещо.